Надяваме се да сме полезни. Сега обаче останете за малко, ако искате, а пък ние да предупредим нашите зрители, че следващата жива връзка не е точно за хора с слаби сърца, нито за хора с консервативни възгледи. За какво става въпрос? Най-общо казано, плейбоя Димитър Маринов, по-известен като Митю Пищова, се забърка в нов грандиозен скандал. Допинг скандал, но по-различен допинг. И той се похвали във Фейсбук с 10 секс снимки, заснети в домашни условия, на които се виждат различни жени и мъже, а само час след като въпросните фотографии бяха качени в мрежата, обаче 7 от тях бяха изтрити. Сега Пищова е на пряката ни линия, при него е Мартин Георгиев. Интересно ни е да разберем кога са правени тези снимки и с каква цел. Мартина, здравей! На мен ми е интересно и къде се намираш, Мартина, какъв е този балдахин бяло-розово. Това е любовното гнездо на Димитър Маринов Пищова. Той поиска да започнем от тук нашия разказ. Пищова е уникален в не знам какъв аспект да го кажа. Гениален, уникален, защото до вчера той беше на 90% според лекарите с единия крак в гроба. След това беше за старчески дом, беше с памперс в болница и докато излезе и за един ден се забърка. Вижте каква книга чете в това любовно гнездо, подарена му от ето това момиче. Казва се "Момичешки трикове, щурти за купонджийки". Визирайки момичетата, които са по снимките и са се въргаляли тук, от хигиенна гледна точка не ми се иска да легна, колкото и да им се иска някой да видят това. Сега, тук има и още една спалня, където Димитър Маринов беше разтриван до преди минути от една възрастна жена, която избяга, за да не си навлече смях. Ето инвалидната количка, която той си е купил, но по неговите думи вече не му трябва. Митю е с проходилка, каза, че е в своя офис. Вижте го, 40 кг е отслабнал. Ама вече нищо, като тебе съм равен. Така. Митко, какво стана бе, човек? Оживя? Оживях, чака да си седна на кабинетчето. Ама се движиш с проходилка, нали? Виж как хубаво дива съм купил. Абе, не знам кой е сядал тук, така че... Само жени седат, мъже седат тук. Минали ли са... Евгений Бичев е сядал само тук. Ей, не дей така, моля ти се. Затова ли е толкова рабати места има? Митко, айде по-сериозно малко сега. Как си се здравете? Ами че виждаш, добре съм, много съм добре. Върна се от оня свят. За враговете, което цял живот съм ги обичал, уважавал, хранил, ти понеси всички мои събития, да храня хората, да храня сираците, да храня възрастни хора. Спри лентата малко. Пампер са махнали го? Нямам пампер, с модерни слипови съм оригинални. Митко, сега, как стана така, че докато излезеш, ама ти с проходилка шофираш и кога успя да отидеш до Велинград? Някой закара ли? Не, аз си карам колата, краката ми се движат. Тъй, че ви сега, Господ е писал, че трябва да живея. Има нещо, което ти го знаеш най-добре. Просто аз съм роден под една щастлива звезда. Роден съм на 15 август. Роден съм на Голяма Богородица. Роден съм на Заля Слънце в гробищата на село Батак. Пак ми избягваш за тези снимки и този порноклип. Кога го направи? Човек, ти едва ходиш. Що? Как ходя? То не трябва. То трябва да не ти пука. Къде го направи? Тайна. С кого го направи? Тайна пак. Защо така? Нещо си се променил, изглеждаш Ами сега, приятелю, ти си младичък. Имаш много години при тебе си. Пак аз съм вече на финалната права и трябва да се забавлявам модерно. Вчера за сбора за клахи на лаганци поканих си всички близки, които са ми родини по кръвна линия. Нахраних ги, напоих ги, дадох ги по една бутилка уиски, да ме помня, да могат да ми дойдат на погребението, да ми донесат цветя. Това ли е за теб честа, да ти дойдат на погребението? Че аз бях 6 месеца и половина в болницата, ти понеже идва там, бях в кардиологично отделение. Лекарят ни каза, че си зле, че не е добре работата, че си за старчески дом, че си за болногледачка, обаче... Аз бях с отровена кръв 2 месеца. Шанса да оживея беше 98 на 2%. Благодарим на доктор Стойнов. Обратно, 2 на 98, т.е. да оживееш 2%. 2% да оживея, 98% да не оживея. Благодарим на доктор Манчев, на моя стар приятел от 40 години и благодаря на
доктор Стойнов, който ми е приятел от 30 С години. проходилка, с памперс, с не знам какво, пък виж какви момичета ти се вържат. Как ги събираш? Ами, че аз бях на Велинград на конкурса, ви сега. Дали ще излезе нещо тук? Ще излезе. Аз ги събирам, защото примерно има мими. Нали знаеш, както да тебе казват, Мартин е най-добрият върш в ТВ7, в региона Северна Така да България. говориш, имаме страхотни колеги. И всички ги познавам и наистина говорим за Търновски район. За Търновски район. Не говорим за София. Така че просто аз съм се доказал като кадърен шеф, доказал съм като човек, който не плащат нето път, нето хотел, нето храна, нето дрехи, нето нищо. Добре, до вчера събирахме пари за тебе, за лечението. Ти днес вече организираш конкурси. Какво е това? Пак ли пачки ще вадиш? Ви сега, аз пари съм имал винаги, просто исках да видя дали от цяла България на всеки конкурс по 30-40 човека, като ги храня, като ги поемам хотела и да видя... Осигуряваш момичета? Момичета не осигурявам, който е кадърен и красив и богат, да се ожени самин. Това не може да стане при мен, аз да осигурявам момичета. Тия не се женят. Те други неща правят сигурно. Като тия клипчета в социалната мрежа. Ви сега, той има хора за всичко. Моите модели са само модели, моите модели се занимават само с ревюта, само с конкурси. И не правят порноклипове с Митю Пищова. Не, с мене не. Аз клипа беше от 10 години назад, ви мислите, че сега, ама няма значение. От 10 години назад. Аз тогава бях младо момче, от 10 години назад. Къде нарочно го... Претопляш манджата ми. Да, претопля, защото хората ме забравят. Виждам. Пак шоуто започна, можем да кажем. Митю се върна. Аз винаги съм имал пари, защото намерих едно бурканче, което забравяха много хора. Не, намерих. Добре. Аз даже, виж, в дома си нося 4-5 хиляди лева реални пари. Ама знаеш какво ще кажат хората сега? Гледай го, той е пак долу за ден ревал, че няма пари, сега пак. Ама той, че съм ревал, исках да се видя. Благодаря на двамата си приятели от Несебър Хикс и благодаря на двамата си приятели от Пловдив, да са живи и здрави. Митю Пищова, шоуто продължава, завърна се отново с проходилка. Продължава шоуто, след 2 месеца още като взема, като фърля проходилката и почна да ходя с басун, шоуто продължава. Ще ме гледате всички телевизии, всичкото шоу. Обувката на бюрото. Ще бъда... Чакай, Митко, иска да те пита Диана. Обувката на бюрото чия е? Чия е тази обувка? И онази розова. Тази обувка е рекламна на фирмата. Тази? И тази е рекламна на фирмата, защото тези обувки се раздават на моделите подарък от фирмите, които ни спонсорират. Добре. Спираме до тук. Помислихме, че на някой от участничките в клипчетата, но това е друга тема. 100 км по-бързо. Сега бяхме 200 към 300 отиваме. Оживях. Ще ви покажа, че съм шоумен номер 1 на държавата. Добре, за шоумен номер 1 на държавата очакваме следващата му изява. Предния път си намери пари в Стомна, сега в Бурканче и както и да е. Кратка реклама.